Добре, човек, как да има желание за живот, като се събужда на таковато, даже не може да се види, защото е супер тъмно. Навън е тъмница. Камерата го прави много по-светло. Навън е супер тъмно, има и мъгла. Ужасно е. Ако се събудих в 6, беше направо нощ. Хай. По-добре да ме гледате в отражението на прозореца, защото иначе може да припаднете. И аз не искам да се виждам. Добро утро, Амели. Отивам да взема бате. Здравейте, приятели! Добре дошли в днешния влог. Продължава нашата сага с този вирус. Брайан тази сутрин се събуди с температура, освен кашлицата, която има от няколко дни. Но все пак е в добро настроение, живичък е, играе си постоянно. Амели, слава богу, се чувства по-добре днес. И сега сме в спалнята. Те ми помагат в кавички. Леко! Оп. Помагат ми да сгънеме прането. Тати! Тати ли бе? Мики и Патрик, въпреки че е събота, пак работят. И няма да ги има почти целия ден. Дойдоха нещо да вземат. Аз се надявам, че днес най-накрая ще имам възможност, когато Брайан заспи, да редактирам някои от видеята, просто защото вчера се чувствах малко по-добре, но пък децата бяха доста зле, така че нямах възможност да редактирам. Но да, деня започва. Ако между другото изчезна от YouTube пространството за повече от седмица и не чуете нищо от мен, знаете, че сигурно прането, което имам да пера и да сгъвам, ме е погълнал. Нали? Нали, мам? Кажи здравей! Кажи здравей! Ей, маймунке! Какво правиш, бе, мама? Тати, да, тати работи. Тати ще ходи да работи. Искаш да му кажеш здрасти ли? Чакай. Ама няма да излизаш. Кажи, тати, здравей! Липсвате ни! Ти, само не стъпнете на отни, че толкова плъзгаво. Няма, няма. Айде, мамо. Айде, че много студено. Чакай да затворя вратата. Ей, гледай тук през прозорчето. Гледай през прозорчето, мамо. Тати? Тати, мамо ще се дойде след малко. Тива тати да работи. Тати. Ела ние в спалнята да си играем на леглото. Споменавала ли съм ви колко много мразя тази играчка от Иво? Още не мога да му проста, че ми го причини това. А тя е любимата на Брайан, разбира се, защото е най-шумната. Амели я преместих тук, за да мога да сгъна прането. И явно всички се забавляват на новата играчка от Иво, която издава отвратителни звуци. И аз просто се изнасям в другата стая да сгъвам пране, за да мога на спокойствие да се отпусна. Навлизаме в нова фаза, в която вече Амели е много по-контактна. Тя вече си едно малко бебче. Вече си едно малко бебче детенце и обожава да гледа Брайан как си играе. Той ходи и показва всичките си колички и днес за първи път прояви желание да я вземе и да я гушка сам. По принцип винаги ходи да я цунка и да я гали, но никога не е искал да я държи. И аз се придържах отдолу така за дупето и той беше гушно, беше най-сладкото нещо на света. Но тя преди малко се събуди от първата си дрямка. По принцип винаги час и половина след като станем и тя закуси, играе си за един час и си ляга. Вече доста по-добре с спането през деня. Искам да ви разкажа какво се случи. Видях вчера или онзи ден случайно във Фейсбук едно видео за това как черната ряпа помага супер много при
прикашлица и се оказа, че видеото е на Зори. Аз видях, че в V-Box и първо въобще не погледнах на кой е. Но като го отворих, видях, че Зори от Аглю е споделила рецепта за домашен сироп за кашлица с черна ряпа. Вчера купихме ряпа, но тъй като нямаше черна, купихме бяла. Не знам дали ще подейства, но ето издълбах я вчера в 12 часа. Песни. Ето я тука. Съм я поставила. Вчера беше много зле вечерта и 10:30 си легнах. Вече заспивайки, почти влязла дълбок сън и днес се сетих, че тя трябва да седи през нощта, за да пусне сок. Вътре се слага захар, издълбавяте, слага се захар и оставяте през нощта да пусне сок, който след това по една лъжица 3 пъти на ден давате след хранене. В 11 часа станах и почнах да дълбая тая ряпа. Мики само ми се подиграваше през цялото време, умря от смях. Подиграваше ми се, че съм вещица, че правя някакви магически вещерски сиропи, както и де. Сутринта ставам и някаква така много екзалтирано отивам да видя колко сок е пуснал тая ряпа. Отварям в хладилника, виждам как целият хладилник е залепнал и полепнал с въпросния сироп от ряпата. Защо? Ще попитате. Защото Патрик е бутнал ряпата сутринта, като се е извадил нещо от хладилника. Аз си бях сложила така отгоре на една чаша. И след като е бутнал и тя е паднала, той вместо да я сложи отново и да я сложи, нали, с издълбаната част нагоре, какво е направил Патрик? Патрик е обърнал! И това всичкото е изтекло. И целият хладилник беше в лепкава смес. Бран кашля супер много. Аз исках да му дам от този сироп. И сега ще чакаме днеска вечерта да се приберат от работа, за да ми донесат нова. Аз все пак съм напълнила с отново с захар. Не знам дали ще пусне отново сок. Но чакам да ми донесат нова ряпа. Thank you, Патрик. Много, много ти благодаря. Каква? Нещо искаш? Имате супол, господине. Искаш ли такова? Не. А искаш ли... Какво искаш? Какво? Искаш ли такова? Най? Искаш ли... Тази? Най? Ами, мамо, какво искаш? И ти не знаеш. Разхвърления ми шкаф трябва да го оправя. Какво искаш? Кой? И ти не знаеш. Кажи ми какво искаш ти дам? Искаш ли някакво солетки? Солетки? Не. Най? О, мамо, много, много тежки решения имаш да взимаш. Ми това предлага заведението. Няма друго. Кой? Това предлага заведението. Брайан, къде си? Не те виждам. Ето те! Брайан! Брайан, къде си? Не те виждам. Ето те! Брайан, къде си? Не те виждам. Хайде, да слагам го. Къде си, Брайан? Тази вечер ще ядем доста така интересна вечеря. Ще ядем леща с наденички и за десерт
Ягоди с шоколад. Няма така комбинация, вече супер много ми се доядоха ягоди с шоколад. И се седих, че преди много си ги правих така с овален и с кокос и с натрошени лешници. Затова реших днес да изненадам Мики и Патето и да направя ягоди с шоколад. А Патрик си поръча леща, затова леща ще да е. И наданички. Вижте какво прави Мики в свободното си време. Забавлява се сам, или? Ето ти. А, слушаш музика ли бе, мамо? Целувам ви и до скоро. Чао, казваме ли чао?